Предложението не е прието. Уважаеми колеги, налагам наказание порицание на народния представител Цончо Ганев, който нарушава реда в залата. Моля. На Божанков наказание няма ли да му? Подлагам на гласуване параграфи 40, 41, 42, 43. Предложението не е прието. Уважаеми колеги, налагам наказание порицание на народния представител Цончо Ганев, който нарушава реда в залата. Моля. Няма ли да? На Божанков наказание няма ли да му? Подлагам на гласуване параграфи 40, 41, 42, 43.